Здравейте, чук ме гледате. Аз съм Асен и това е нов епизод на Clash of Clans. В този епизод ще ви покажа миналия лор, който загубихме. И ще ви покажа една атака, която направих. Първо ще започна с нея всъщност. Ето имам. Значи този, както вече има много ресурси. Виж как се фарма. Значи трябва да пуснете малко дръпчки. Дървени ячери. И всички на тези на колектори. Те просто ги взимат. Не е толкова трудно. И вижте, после ако имате крави кралица и приема това хора отвън, да им кажа... Така, стоп. Кажете... На YouTube. Тън, първо вчера. Така, и ето тук пусна страда. От него са пусна, че ще сега съм, да ето. И просто да ги вижда. Пирисно, пирисно. И тук сме поеда, както обичам. Здравей, защо ми се тема. Баси. Ей, какво няма късмет. 7-2 милиона пари. Щех мисля да пусна и това. Но после. Или това помога да пусна. Или пък тук мога да пусна бараката. Бараките им се вгреднат. Сега, нека да започнем с показването на Лара. Загубихме, но беше хубав лор, затова ще го покажа. Значи първо атаката на първия. Ще го пусна 4, защото се познаеш човека и... Ето и първия, така ето втория, пак трайчо. Просто няма ми покава моите атаки толор, те бяха ужасни. Но не съм ужасни. Нашата атака взех 2 звезди, но тук по 8 с страх от 4. А трябва да взема 3 звезди. А другата по атака, а трябва да ще бъдем на грешки. Не тук от 9, да бъдем 4%, защото направих там гол хила страх от 10 големите. И хилъра със старата закуина. И обаче не стана. Ето, ето, просто големите, хилъри тръгнаха върху големите. Нещо хубаво е направих. Ще хера с това късно. Просто ги не е лошо. Сега ето вижте. Тук ще минава добре. Като пусна болонки, приизна веднага да взема това, че да взема това. И тук горните, възможно да взема това, че колко бързо е в протести, а то ще бъде върху горните творите, ако беше в това квартирно, ще да взема това. И тук няма ще да пробива това. 5-я, Марто. Оу, тия. Бей драко ми е във всеки, от който аз не си мисля, бей драко. Тук е много гадно си ми. Бей драко ми, че не си става. И си просто ужасно. Всеки ги става. И просто така си подява, си се разпива. И това е нас, мизер, а не мизер. Тук взе една звезда. Шестия от Райбера, от първа. И това не знам как. Това не е взел 3 звезди, точно не. И е, който е взел. Не си не ги е джанзър, да съм да там, дай. Тя си знае това. Това не е толкова лучи да не е взел. Седми, Марк пак, топът го е победил.
Тун този път няма да видяхме. Да, вижте, няма да видяхме как разбиха. Той е голем. Другият голем ще се умря. Направо си и печатли. Това взе при... Така, ето сега ще отидем от тук. Така. Ето и пак мой провал. Ожни мой провал. Космат драгенс. Трябва да ги изчакам, очаквам да се справите. Това е много дълго, не съм да това да това е просто. Да, так на 9. Не, бе, вижте само как взимат вожда, бе. И е... Това не се върши ужасно. Но те е валкири са сила. И взимата върши. И ще взе две вижди. Десетия. Добър тракт, добър тестил. И те да играят на самия 10. Но... Те си бъдат на спомни, че не бъдат спомни. Това е узър, това е узър към бъде. И атакто на 14-ти от Лео. Фура.
души. Мисля, това ще бъде 30 души, мисля, да. Много хората. А това трябва да не хвата тази хвата. Убивам това и си не хвата. Ай, добре, изпълнено. И стигнахме до последния 15, пак от Лео Зет. Лео Толор беше много добър. Сега това беше отвора, загубихме 20 на 38, но гледай ще лошко видим. Така, какво има имейла? Отборщо ми се тел, само от компа мога влезна. Предложение да сменя тъч или изкупа нов тъп. Гласуване за гласуване само кой е елдер. Там втори път се чупи според мен и си взима нов. Моя. Е. Samsung Galaxy A3 2016. Това е 2016 реновиране. Това е всичко ново. Така, надявам се да ви харесва обзора, макар че беше по-кратък. Абонирайте се, тези клипа и до